Помните ли какви бяха колите през 2003 година? Помните ли тия списания на Mobile.bg? Автопазар. Септември 2003. И гледаме са тук. Lexus-чето, нали, вече е малко ретро, ама за годините си беше топ кола. Обаче, Citroen, прототипа на C4-ката, той си е супер актуален, бе, хора. Това, ако се пусне към днешна дата същото, само че с едни LED фарове и с един електрически двигател, то си е готово. Ето го. То си е чиста електричка. Иначе другите обяви, тук галантче виждаме, майко. Opel някакви врати. Тук новото XC90 за уния години, нещо страшно. Golf 4, всякакви автоуслуги. Тук статия Mitsubishi Galant. Имаме си тук 124 Mercedes. 4500 лева. Само че 2003 година това си бяха доста заплати. Тук отваряме Renault Megane Sport. Леле. Новата Vectra. Facelift може би. И тая Kia. Че това много яко, бе. Ма това не е Kia. Това е руско. Само че прилича на Kia Magentis. Да. Какво имаме тук? Нови коли. Я да видим. Hyundai Matrix 11 000 евро. Hyundai Coupe 18 000 евро. Elantra 10 000 евро. Това е първото Santa Fe. 19 400 евро. Майко, това колко пари са били тогава спрямо българските стандарти. Хората взимаха по 200 лева заплата. Соната 12 000. Теракан 23 000 евро. Боже, това хората в уния години с заплата не можеха да го изкарат за цял живот, камо ли да го спестат. Ами променили са се нещата, да ви кажа. Доста се променили. Иначе списанието е доста актуално. Това в интерес на истината към днешна дата, ако излезне с съвременни статии, си е доста добре оформено. Аз направо съм учуден как е направено. Тук вече отиваме. Ето го пак. Тук отиваме на яката работа. Мазератита, Quattroporte, тук е разни шевролетчета, Сааби, пак някакви тук яки работи, Chrysler 300C. Въобще имаха си чарколите от това време, но много скъпо. Иначе самото списание аз съм впечатлен. Тук тази обработка, как са сложени тия гуми, тук как е направено това всичкото, много добре.